Апокалипсисът на Йоан Рудолф Щайнер. Встъпителна лекция. Духовна наука, Евангелие и бъдеще на човечеството. Следва разширено съдържание на лекцията, което Мария Щайнер дава при първото им публикуване през 1945 година. Антропософията, Евангелието и бъдещето развитие на човечеството. Митологиите и предрелигиозното състояние на човечеството. Степени на човешкото съзнание и аз съм. Същност на древното посвещение. Лекцията е държана в Нюрнберг на 17 юни 1908 година. През есента на тази година Нюрнберг ще отпразнува една забележителна годишнина. Защото през 1808 година този град прие зад своите стени едни от най-великите духове на немския народ. Един от онези немски духове, за които естествено днес не се говори твърде много, а още по-малко се разбират и неговите съчинения, въпреки че когато един ден бъде правилно разбран, той ще има огромно значение за духовния живот на бъдещето човечество. Несъмнено, днес той трудно може да бъде разбран. Ето защо се налага да мине известно време, докато хората наистина ще бъдат в състояние да го разберат. През 1808 година Хегел стана директор на гимназията в Нюрнберг. На времето Хегел направи едно изказване, което може би тъкмо днес следва да поставим като мото на нашите съзерцания. Той каза: с образа на Христос, с неговия исторически и чисто външен образ е свързан на една изключително дълбока мисъл. И величието на християнската религия се състои в това, че откъм външната и историческа страна тя може да бъде разбрана на всяка степен от човешкото съзнание, но същевременно тя може да послужи като повод за най-задълбочено духовно проникване в тайните на живота. Тя е разбираема за всички хора, независимо от степента им на образование, и в същото време апелира към най-дълбока мъдрост. Тези бяха думите на немския философ Хегел. Обстоятелството, че християнската религия и възвестяването на Евангелието са разбираеми за всяка степен от човешкото съзнание, свързано с характера на една епоха, която е отдалечена с хиляди години от нас. Тя апелира към най-задълбочено мислене, към най-дълбоко проникване в мъдростта на човечеството. Ето какво трябва ще бъде една от задачите на антропософското духовно направление, на самата духовна наука, когато тя бъде разбрана в нейния истински смисъл, в нейните най-вътрешни импулси и когато тя се превърне в господар на човешкия живот. Днешното съзерцание би било криво разбрано, ако допуснем, че в известен смисъл антропософията или духовната наука е някаква нова религия, и че иска да постави едно ново вероисповедание на мястото на старото. И за да не бъдем неправилно разбрани, бихме могли дори да кажем: когато един ден антропософията бъде правилно разбрана, тогава хората ще са наясно, че антропософията е всъщност най-здравата, най-сигурната опора на религиозния живот, макар че самата тя не е никаква религия, и поради тази причина не би искала да влиза в противоречие с което и да е вероисповедание. Обаче нещо съвсем друго е, че тя може да се превърне в един инструмент за проникването в най-дълбоките истини и преливащите от живот тайни на различните религии. Вероятно на мнозина от вас ще се стори странно, ако днес, за да опишем връзките между антропософията и първоисточниците на тази или онази религия, а днес ще се занимаваме предимно с религиозните първоисточници на християнството, ние прибегнем до следното сравнение. Отношението на антропософията към религиозните първоисточници и документи е същото, каквото е отношението към онези документи, които в хода на историческото развитие са се появили като математически учебници и ръководства. Нека да си припомним една древна книга, позната само на историците – Геометрията на Евклид. Тази книга съдържа за първ път в достъпна форма онази част от математиката и геометрията, която днес и децата изучават в училище.
Но колко малко от тези деца имат съзнанието, че всичко, което те изучават относно споредните линии, триъгълника, ъглите и така нататък е записано в древната книга на Евклид, че в тази книга всичко то беше за пръв път подарено на човечеството. У детето с пълно право бива пробуждано съзнанието, че човек може да проумее тези неща, опирайки се на своите собствени сили, и че когато човешкият ум напрегне своите способности и се обърне към различните пространствени форми, той е в състояние да разбере техните закони, без да се позовава на споменатата древна книга. Обаче онзи, който изобщо не е подозирал съществуването на тази древна книга, а вече е напреднал в математиката и геометрията, и по един или друг повод се срещне с тази книга, той ще може да я разбира и цени както трябва, понеже сега вижда какво е дал на човечеството онзи, който за пръв път я е написал. Ето как бихме могли да опишем отношението на антропософията към религиозните документи. Източниците на антропософията са от такова естество, че когато тя бъде правилно разбрана в своя истински смисъл, тогава тя няма нужда да се позовава на никакви документи. Както другите науки ни осигуряват познанието за заобикалящия сетивен свят, благодарение на това, че човек свободно насочва и прилага своите сили, така и намиращите се по-дълбоко в човешката душа и първоначално спящи свръхсетивни сили и способности ни осигуряват познанието за онова, което се намира зад видимия физически свят. Употребявайки своите сетивни органи, човекът е в състояние да възприема това, което се предлага на външните сетива, както е в състояние да свързва възприятията с помощта на своя разум, така също, прилагайки методите на антропософията, той е в състояние да вижда зад завести на физическия свят. Сега той е в състояние да вижда там, където се проявяват духовните причини и съществата, които сетивното око не вижда, но ги вижда свръхсетивното око, които сетивното ухо не чува, но ги чува свръхсетивното ухо. Ето как източникът, независимият свободен източник на духовното познание, е открит за свободната изява на човешките сили и способности, въпреки че у повечето представители на днешното човечество те още дремят като свръхсетивни сили, както източникът на външното познание е свързан със свободното прилагане на насочените към сетивния свят сили. Обаче след като човек е овладял по някакъв начин познанията, които го въвеждат в свръхсетивния свят, намиращ се зад сетивния, след като е постигнал познание подобно на това, което постига за външните неща и процеси, тогава, въоръжен с това свръхсетивно знание, той може да пристъпи към преданието, към книгите и документите, чрез които в течение на развитието са били предадени на човечеството определени познания, за свръхсетивната област, също както съвременният математик пристъпва към геометрията на Евклид. Тогава той може да оцени и признае тези документи според тяхната истинска стойност. Онзи, който върви по този път, който пристъпва към тези документи на християнското благовестие, въоръжен действително с познанията за свръхсетивния свят, за него тези документи изобщо не изгубват своята стойност. Напротив, те му се явяват в много по-голям блясък, отколкото на вярващите. Те показват, че съдържат най-дълбоката мъдрост, по-дълбока, отколкото човек е можел да предчувства по-рано, преди да е стигнал до антропософското знание. Но за да стигнем до едно правилно становище във връзка с отношението на антропософията към религиозните документи, ние трябва да си изясним още един въпрос. Нека се запитаме. Кой разбира по-добре геометрията на Евклид? Този, който може да превежда буквално думите на книгата и без предварително да е проникнал в духа на геометрията, иска да разкрие съдържанието на книгата, или този, който вече разбира геометрията и знае да се ориентира в споменатата книга? Да си представим един човек, който е само филолог и се залавя да тълкува геометрията на Евклид. Един такъв човек, който не разбира нищо от геометрия. Колко неправилни неща ще се получат, когато той иска да разкрие смисъла на книгата? Така са сторили и мнозина с религиозните документи, даже и такива, които би трябвало да бъдат призвани да проучат техния истински смисъл. Те са пристъпили към тези документи без предварително и независимо от тях да знаят нещо за това, което се отнася за свръхсетивния свят. Така днес ние имаме грижливо съчинени разяснения на религиозните документи, чието автори призовават на помощ всичко, което историята на миналите времена може да даде,
Например, как са възникнали тези документи? Но тези разяснения приличат на разясненията върху геометрията на Евклид, направени от един нематематик. Трябва да припомним, че религията е нещо, което може да се обясни само тогава, когато разглеждаме с помощта на познанията, получени по антропософски път. Въпреки че антропософията може да бъде само инструмент на религиозния живот, но не и религия. Религията може да бъде най-добре охарактеризирана чрез съдържанието на човешкото сърце, на човешкото чувство, на онази съвкупност от усещания и чувства, чрез които човек изпраща нагоре към свръхсетивните същества и сили най-доброто, което той храни като възприемчивост на своята душа. Характерът на религията на един човек зависи от пламъка и съдържанието на чувството, от силата на усещанията, от вида на тези чувства, както от топлия пулс на сърцето в нашите гърди. От чувството за красота зависи как даден човек стои пред една художествена картина. Без съмнение, съдържание на религиозния живот е всичко това, което наричаме духовен свръхсетивен свят. Но също както естетическото и художественото чувство не е идентично с това, което наричаме духовно схващане на вътрешните закони на изкуството, въпреки че духовното схващане на тези закони улеснява разбирането на изкуството. Така също онази мъдрост, онова знание, което води в духовните светове, не е идентично с религията. Това знание прави религиозното чувство по-сериозно, по-достойно, по-велико и по-обхватно, обаче то самото не е религия. Ако бъде правилно разбрано, въпреки че може да доведе до религията. Когато сега искаме да разберем силата и значението, смисъла и духа на християнската религия от антропософска гледна точка, ние трябва да навлезем дълбоко в духовния живот. Трябва да хвърлим поглед във времената на прадалечното минало, с други думи, трябва да се пренесем чак до предрелигиозната епоха на човечеството, да търсим и обгърнем с поглед самото възникване на религията. Съществува ли някаква предрелигиозна епоха на човечеството? Да, имало е някога една епоха на Земята, когато не е съществувала никаква религия. И антропософията е длъжна да потвърди един такъв въпрос, въпреки че тя прави това в по-различен смисъл от този на материалистичната наука в развитието на културата. Какво означава религия за човечеството? Религията е била и ще бъде за човечеството още дълго време това, което самото име изразява. Думата религия означава свързване на човека с божественото, с духовния свят. И по същество, религиозните времена са такива, през които човекът се е стремял да се съедини с божественото, било изхождайки от изворите на едно знание, било от определено усещане или пък защото е чувствал, че неговата воля може да бъде силна само тогава, когато е проникната от божествената сила. Това бяха такива времена, през които човекът по-скоро предчувстваше свръхсетивния свят, отколкото го виждаше. Той предчувстваше, че този свят е около него. Това са религиозните времена на нашата земя. А преди тези времена имало други, когато човекът просто не се нуждаеше от едни такива предчувствия и връзки със свръхсетивния свят. Той не се нуждаеше от тях, защото знаеше за този свръхсетивен свят, за този духовен свят. Също както съвременният човек знае за сетивните неща. Трябва ли да доказваме на човека, че съществуват минерали, дървета, животни? Има ли той нужда от някакъв документ, от някакво учение за тях, което да му покаже или да го накара да предчувства, че съществуват минерали, растения, животни? Не. Защото той ги вижда около себе си и поради тази причина не се нуждае от никаква религия за сетивния свят. Нека си представим един такъв човек, който би узнал за камъните, растенията и животните чрез писмени документи или по някакъв друг начин. Какво би било за него това, което за вас е видима реалност, непосредствено знание? То би било религия за този човек. Когато някъде в една древна книга би било написано «Има камъни, растения, животни», за този човек това би било религия, защото той никога не ги е виждал. Да. За хората е имало времена, когато те са живели сред тези духовни същества и събития, за които днес му говорят религиите и ученията на мъдростта. Днес в много области на човешкия светоглед думата развитие се превърнала в една вълшебна дума,
обаче официалната наука я употребява само за външните сетивни факти. За този, който разглежда света в светлината на антропософията, за него всичко се намира в процес на развитие и преди всичко в такъв процес на развитие се намира човешкото съзнание. Състоянието на човешкото съзнание, в което днес вие живеете, чрез което събуждайки се сутрин виждате и разбирате сетивния свят с помощта на вашите сетивни органи, това състояние на съзнанието се е развило от едно друго. Антропософията нарича съвременното състояние на съзнанието ясно дневно съзнание. Обаче това ясно дневно съзнание се е развило от едно друго дневно съзнание, което ние наричаме сумрачно образно съзнание на човечеството. Без съмнение, с това съзнание ние навлизаме в далечни минали състояния от развитието на човечеството, за което официалната антропология не ни казва нищо. И тя не ни казва нищо, защото си служи само с сетивните органи и инструменти, както и с методите на логиката. Тя счита, че в прадалечното минало човекът е минал през състояния, които всъщност са същите, през които минават съвременните животни. В моите предишни лекции аз изтъкнах как трябва да си представим от антропософска гледна точка отношението на човека към животинските същества. Човекът не произхожда от същества, които са приличани на днешните животни. Формите на развитие, от които е възникнал човекът, биха се оказали твърде различни от тези на съвременните животни, ако бихме се опитали да ги опишем. Днешните животни са същества, които един вид са изостанали от предишните степени на развитие, запазили са тези предишни степени на развитие и са ги довели до застой и втвърдяване. Човекът е надраснал своите предишни степени на развитие, животните са паднали под тези предишни степени. Така и в животните ние виждаме нещо като изостанали назад братя на човечеството, които обаче не носят вече формата на тези предишни степени на развитие. Предишните степени на развитие са протекли в една епоха, когато на Земята имало други условия на живот. Когато елементите не са били разпределени както днес, когато човекът не е разполагал с такова тяло, каквото има днес. Говорейки образно, можем да кажем, в хода на развитието, човекът може да изчака със своето слизане в материята, в плътта. Той можа да изчака до момента, когато тази материална плът можа да стане такава, че той да развие силата на днешния дух. Животните не можаха да изчакат. Те се втвърдиха на предишни степени, слязоха в плътта по-рано, отколкото трябваше. Ето защо те трябваше да изостанат. Така ние можем да си представим как човекът е живял при други условия и в други форми на съзнание, различни от днешните. Ако проследим тези форми на съзнанието хиляди и хиляди години назад в миналото, ние откриваме все нови и нови разновидности. Това, което наричаме логическо мислене, интелект, разум, то се е появило едва по-късно в историята на човечеството. В миналото много по-силни бяха онези способности от човека, които днес вече се намират в упадък, например паметта. В минали времена тези способности бяха много по-силно развити, отколкото днес. С нарастващата умствена култура на човечеството, паметта отстъпи значително на заден план. Който гледа света с проникващ и практически поглед, може и днес да констатира, че това, което антропософите твърди по този начин, не виси във въздуха, е здраво обосновано. Би могло да се каже, ако това е вярно и ако някой от днешните хора би изостанал по някаква случайност назад в своето развитие, би трябвало той да покаже, че именно по отношение на паметта той е най-силен. Той би трябвало също да покаже, че ако се постараем да развием разума у един изкуствено задържан в развитието човек, неговата памет би намаляла силно. Именно тук, в този град, може да бъде наблюдаван един такъв характерен случай от този род. Все още недостатъчно уважаваният професор Даумер е наблюдавал добре този случай при онзи, за мнозина толкова загадъчен човек, който по един тайнствен път бе доведен тук в този град и който намери своята смърт по също такъв загадъчен начин в Ансбах. За да изтълкува тайнствеността на неговия живот, един писател казва, че в деня, когато този човек е бил изкаран на бял свят,
На единия край на небето е залязвало слънцето, а на другия е изгрявала луната. Вие знаете, че аз говоря за Каспар Хаузер. Ако оставите на страна всичко, което е било казано за и против във връзка с този случай, ако се спрете само на това, което при всички обстоятелства е доказано, вие ще установите, че този подхвърлен момък, който внезапно изникна на улицата и който поради това, че не знаеше откъде е дошъл, бе наречен детето на Европа, не знаеше нито да чете, нито да смята. На 20 годишна възраст той все още не познаваше нищо, което се постига чрез разума, но по един странен начин притежаваше една чудесна памет. Когато започнаха да го учат, когато логиката проникна в душата му, неговата памет изчезна. Този преход в съзнанието беше свързан още и с нещо друго. У него имаше едно непонятно вродено чувство за истината, именно това чувство за истината той изгуби. Способността да налучва истината. Колкото повече трябваше да овладява умствения живот, толкова повече това чувство за истината изчезваше. Естествено, ние бихме могли да проучим доста неща, ако се задълбочим в тази душа, която беше изкуствено задържана в своето развитие. И за този, който се опира на антропософското познание, никак не е неоснователно онова народно предание, в което днешните учени не вярват и което съобщават, че когато Каспар Хаузер все още не е знаел нищо и не е имал никакво предчувствие, че извън него има и друг род същества, той упражнявал едно чудотворно действие, когато се приближавал до разярени животни. Дивите животни се покорявали и ставали напълно кротки. От него се излъчвало нещо, което карало да се окрути едно такова животно, което би нападнало всеки друг. Както казахме, понеже ни се представи един такъв случай, който може да бъде разбран едва чрез антропософското познание, ние бихме могли да проникнем дълбоко в душата на тази толкова многозначителна и за мнозина толкова загадъчна личност. Така вие бихте могли да имате един пример, от който да видите, че всичко, което не може да бъде нормално обяснено, може да бъде отнесено чрез антропософията към духовните факти. Естествено, такива духовни факти не могат да бъдат установени чрез спекулация, само чрез духовно наблюдение. Но от друга страна, те са разбираеми за всяко здраво и логическо мислене. Всичко това трябваше да бъде споменато само за да ви покажа как можете да намерите пътя към мисълта, че днешното състояние на съзнанието се е развило от едно друго прадревно състояние на съзнанието, при което човекът не е стоял в непосредствен допир с сетивните предмети в днешния смисъл, но в замяна на това е бил във връзка с духовните факти и същества. Тогава човекът не е виждал физическата форма на другия, която, разбира се, не е била като тази на днешния човек. Когато към него се приближавало едно друго същество, в душата му възниквал един съноподобен образ. Формата и цветът на този образ му показвали дали съответното същество е настроено към него доброжелателно или враждебно. Такова съзнание е възприемало предимно духовните факти и чрез тях духовния свят. Както днес човекът общува със съществата от плът, така през тези далечни времена, когато насочва поглед към себе си, той живеел между духовни същества. Тези същества непосредствено съществували за него. Той бил дух между духове, въпреки че имал едно сънищно съзнание. Образите, които възниквали у него, били в една жива връзка с заобикалящия го свят. Ето как са изглеждали древните времена, през които човекът все още е живел в един духовен свят, от който по-късно е слязал, за да си изгради материалното тяло, подходящо за неговото съвременно съзнание. Когато човекът още имал възприятия в духовните области, животните вече са съществували като физически същества. Тогава човекът живеел между духовни същества и както вие днес не се нуждаете от доказателство, че съществуват камъни, растения, животни, така и човекът в тези древни времена не се нуждаел от никакво доказателство, че съществуват духовни същества. Той живеел между духове и богове и не се нуждаел от никаква религия. Тази беше пред религиозната епоха. После човекът слезе в материалния свят, предишната форма на съзнание се превърна в днешната. Той не вижда вече плуващи в пространството цветове и форми, а вижда цветовете разпрострени върху повърхността на сетивните предмети.
Заедно с това, че човекът се научи да насочва своите външни сетива към външния сетивен свят, този външен сетивен свят застана като едно було, като една гигантска мая пред духовния свят и го закри. И човека трябваше да получава вести от духовния свят тъкмо чрез тази обвивка. Религията стана необходимост. Но съществува едно състояние между времето, предхождащо религиозното съзнание и това на същинското религиозно съзнание. Съществува едно междинно състояние. От него произхождат митологиите, легендите, разказите на народите за духовните светове. Плод на фантазията е, когато учените седнат на зелената маса и твърдят, че образите на северната или на германската митология или тези на гръцката митология не съществуват реално, че всички документи за боговете и техните дела са само измислица на народната фантазия. Народът не съчинява така, че когато вижда да преминават облаци, да казва това са примерно овце. Че народът съчинява по този начин, ето истинската измислица на днешните учени. Истината е съвсем друга. Всичко, което се съдържа в старите саги и легенди за боговете, е последен остатък, последни спомени от предрелигиозното съзнание. Хората са запазили един спомен за това, което самите те са виждали. Тези хора, които описват боговете Вотан, Тор, Зевс и други, са сторили това поради факта, че от тях съществуваше един спомен за всичко това, понеже те са го изживели лично. Трохи, отчасти разпокъсани отломки от това, което хората са живели някога. Ето какво са митологиите. Но междинното състояние съществуваше и в едно друго отношение. Даже и през времената, когато умните хора, ако ми позволите този израз, бяха твърде умни, имало и такива, които поне в изключителни състояния, можете да ги наречете изтъпление или смахнатост, както желаете, виждаха в духовните светове. Все още можеха да възприемат онова, което в древността по-голямата част от хората виждаха. Те разказваха, че сами са видели една или друга подробност в духовния свят. Това беше едно преходно състояние към същинското религиозно състояние. А как същинското религиозно състояние прониква в човечеството? Благодарение на това, че човекът намери средства и пътища да развие своя вътрешен живот, своето вътрешно същество така, че отново да вижда световете, от които беше слязал, световете, които по-рано непосредствено виждаше, макар и в едно смътно съзнание. Тук ние стигаме до един въпрос, който за някои съвременни хора е просто невероятен. До въпроса за посветените. Какво са посветените за човечеството? Посветените бяха онези хора, които чрез определени методи развиваха своето вътрешно душевно и духовно същество така, че отново можеха да проникнат в духовния свят. Да, посвещението съществува. Във всяка една душа дремят свръхсетивни сили и способности. За всеки един човек има или поне може да има един такъв велик и неописуем момент, когато тези сили се пробуждат. Ние можем да разберем този момент, когато си представим какво е било другото човешко развитие. Говорейки с думите на Гьоте, можем да кажем: ние поглеждаме назад към времената, когато в днешното физическо тяло нямаше още никакво подобно физическо око, никакво подобно физическо ухо, както днешният човек. Ние поглеждаме назад към времената, когато на местата, където се намират днес тези органи, имаше неутрални органи, които не можеха да виждат и да чуват. За физическия човек имаше време, когато тези слепи органи се развиваха в светли точки, когато те постепенно се развиваха все повече и повече, докато най-после за тях се явява светлината. Съществува и един момент, когато човешкото ухо е вече така развито, че немият до тогава свят се изявява в тонове и хармонии. Също както слънцето е работило, за да изгради очите в неговия организъм, така днес човекът може да живее в духа по такъв начин, че неутралните душевно-духовни органи да се развият по същия начин. Възможно е да дойде един момент, а за мнозина той вече е дошъл, когато вашата душа и вашия дух ще се преобразят така, както някога се образил вашият физически организъм. Тогава ще възникнат нови очи и уши, чрез които от тъмната и няма в духовно отношение заобикаляща среда ще проблесне светлина и ще прозвучат тонове.
Развитието е нещо напълно възможно, а това важи също и за проникването във висшите светове. Това е посвещението. В школите на мистериите се дават методи за посвещение, също както във външния свят, да речем, се дават методи за работа в химическата лаборатория или при биологическото изследване. Разликата при методите на външната наука и тези на посвещението е само тази, че външната наука се изработва инструменти и помощни апарати, но за този, който иска да стане посветен, съществува само един единствен инструмент, който той трябва да изработи. А това е самият той с всички свои сили и способности. Както в желязото може да дреме магнитната сила, така в човешката душа дреме силата за проникване в духовния свят. В света на духовната светлина и духовния звук. Така дойде времето, когато нормално можеше да се вижда само физическо-сетивното и когато предводителите на човечеството се състояха от такива посветени, които можеха да виждат в духовните светове, които можеха да съобщават и обясняват фактите от духовния свят. Част от онези факти, сред които човекът е живял по-рано. Къде води първата степен на посвещението? Как си я представя човешката душа? Не мислете, че това развитие се състои само в едно философско спекулиране, в едно празно мъдруване с понятия, в едно диференциране на понятията. Това, което човекът има като понятие за външния сетивен свят, се преобразява тъкмо онзи човек, който израства в духовния свят. Сега той разбира нещата не чрез строго очертани понятия, чрез образи, чрез имагинации. Защото човек израства в духовните съзидателни процеси. Само сетивните предмети са така категорично и рязко очертани. В духовния свят, в света на първообразите, животното, например, не е с така рязко очертани контури. Там ви разполагате с един образ, от който могат да произлязат различните външни форми, имате една жива, структурирана в себе си действителност. Човек трябва да застане строго при Гьотевите думи. Всичко преходно е само символ. Първоначално посветеният се научава да осмисля духовния свят в образи. Сега неговото съзнание става по-подвижно в сравнение с съзнанието, което не служи за разбирането на заобикалящия ни сетивен свят. Ето защо тази степен на развитието се нарича имагинативно съзнание. То отново довежда човека в духовния свят, но не вече по един смътен начин. Имагинативното съзнание, което човечеството тепърва ще извоюва, е така ясно, както е самото ясно дневно съзнание. Към обикновеното дневно съзнание човекът прибавя съзнанието с духовния свят. Чрез имагинативното съзнание човек живее в първата степен на посвещението. И това, което са изживели в духовните светове, онези, които са били посветени по този начин, е предадено в религиозните документи на човечеството, също както Евклид предава в своята книга на човечеството елементарните познания за геометрията. Ние знаем какво се намира в тези документи, познаваме тяхното съдържание, едва когато се обърнем към самия източник – виждането на посветените. Така стояха нещата с човечеството до явяването на най-великото същество, което стъпвало някога на земното кълбо – Христос. С неговото явяване в развитието навлиза един нов елемент. Ако искаме да си изясним в какво се състои по същество новото, което дойде чрез Христос Исус, трябва да вземем предвид, че във всички предхристиянски мистерии човекът беше посвещаван в условията на пълно откъсване от останалия свят сред тайните мистерийни центрове, където той трябваше да работи над своята душа. И преди всичко трябва да ни бъде ясно, че когато човек се издигаше в духовния свят, у него все още беше на лице един вид отпечатък от древното и смътно образно съзнание. Той трябваше да се откъсне от този свят на сетивата, за да може да проникне в духовния свят. Днес това вече не е необходимо. Ето какво дължи човечеството на Христос Исус. Чрез това, че Христовият принцип навлезе в човечеството, централното същество на духовния свят живя веднъж исторически в един човек на земята. Става дума за онова същество, за което са купнели всички онези, които са развивали някакъв религиозен живот, които са погледнали в древните мистерии, които са напуснали сетивния свят, за да влязат в духовния.
Съществото, за което се казваше, че е най-висшето, към което човек трябва да се стреми, навлезе в историята на човечеството с Христос Исус. И онзи, който разбира нещо от истинската духовна наука, знае, че всяко религиозно възвестяване преди идването на Христос е едно предвестяване именно на Христос. Когато древните посветени искаха да говорят за най-възвишното и достъпно с тях в духовния свят, което те са можели да съзерцават като първична основа на всички неща, тогава те под различни имена говореха за Христос Исус. Достатъчно е да вземем само един пример, Стария Завет, който също е едно предизвестие. Ние помним, че когато Моисей трябваше да поведе своя народ, той получи поръчението. Кажи, че това, което трябва да извършиш, Господ Бог ти го казва. Тогава Моисей отговаря: как ще ми повярват хората? Как ще мога да ги убедя в това? Какво да им кажа, когато ме запитат кой те изпрати? И отговори му се: кажи, че аз съм те изпрати. Прочетете това и го сравнете колкото може по-добре, по-точно с първичния, с оригиналния текст. Тогава вие ще разберете за какво става дума тук. Какво означава това аз съм? Аз съм е името на Божественото същество, на Христовия принцип в човека, на съществото, от което човека долавя само една капка, една искра в случаите, когато може да каже аз съм. Камъкът не може да каже аз съм. Растението не може да каже аз съм. Животното също не може да каже аз съм. Човекът е венеца на сътворението поради това, че може да каже на себе си аз съм, че може да изговори едно име, което не важи за никой друг, освен за него, което изразява само него. Вие можете да се обърнете с аз само към себе си. Никой друг не може да ви нарече аз. Тук душата говори със самата себе си в онази дума, където има достъп само едно същество, което не може да стигне до душата чрез никакви външни сетива, по никакъв външен път. Ето защо името аз съм бе дадено на съществото, което изпълва света. Кажи, че аз съм ти каза това. Така трябваше да каже Моисей на своя народ. Хората се научават само бавно и постепенно да разбират смисъла, напълно дълбокия смисъл на това аз съм. Те не са се почувствали изведнъж като самостоятелни същества. Вие може да намерите това в Стария Завет. Там хората не са се почувствали още като отделни същества. Също и представителите на германските племена, дори през време на християнската църква, не са се чувствали като отделни индивиди. Помислете за керуските, тевтоните и други, за германските племена, които са населявали днешна Германия. Отделният керуск чувстваше повече племения аз, на който той се явяваше само като една отделна част. Той не би могъл, както днес, да каже така определено аз съм. Чувствал се е включен в единния организъм на онези, които бяха сродни по кръв. Но най-широки размери заема това кръвно родство у последователите на Стария Завет. Отделният човек се чувствуваше послонен в целия народ. Този народ е под властта на един отделен аз. Той знае, що значи аз и отец Авраам сме едно, защото проследява кръвното родство през поколенията чак до Авраам. Той знае, че когато иска да излезе от своя аз, тогава той е подслонен в отец Авраама, чиято кръв, която е външния носител на общия аз на народа, тече надолу през поколенията. Сега, когато сравним това, което Христос постановява с израза, който за всеки последовател на Стария Завет означава нещо толкова възвишено, тогава като с мълния се осветлява целият напредък, който е предизвикан от християнското развитие. Христос казва: преди да бъде Авраам, беше аз съм. Какво означава това? Преди Авраам беше аз съм. Този е правилният превод и правилното тълкуване на съответното място от Евангелието, а това означава:
Върнете се назад през поколенията и вие ще намерите нещо в самите вас, във вашата отделна индивидуалност, което е още по-вечно от това, което тече през всички родствени по кръв поколения. Преди да съществуват прадедите, съществуваше аз съм онова същество, което прониква в всеки човек и което всяка човешка душа може да почувства непосредствено в себе си. Не аз и не Авраам, не аз и не един временен отец, а аз и духовния отец, който не е свързан с нищо преходно, сме едно. Аз и отец сме едно. Отец се намира в отделния човек, там живее божественият принцип, това, което бе, което е и което ще бъде. След като в течение на 2000 години хората едва са започнали да усещат силата на този импулс, в бъдеще те ще я почувстват напълно, ще познаят до край какво означава за човека този скок в мисията на Земята и в развитието на нашата планета. Това, което можеше да бъде виждано само тогава, когато човек се издигаше над отделното съществуване, над отделния човек, когато той обгръщаше духа на цяло едно племе, тъкмо то е било това, което древните посветени са искали да постигнат. Когато в обикновения свят някой чуваше това, той казваше: това е нещо преходно, то започва с раждането и престава да съществува с настъпването на смъртта. Но ако беше посветен в тайните на мистериите, тогава той виждаше това, което другият едва долавяше и чувстваше. Човек виждаше, че то е едно и също с онова, което тече през кръвта на поколенията. С други думи, едно действително същество. Тогава той виждаше духа на племето. Това, което се намира само в духовния свят, но не може да постигне във външната действителност, ето какво можеше да вижда той. Един бог, който минава през кръвта на поколенията, ето какво можеше да вижда той. Да стои духовно очи срещу очи с този бог, това можеше да бъде постигнато само в мистериите. Онези, които бяха близко до Христос като негови ученици, имаха съзнанието, че при тях стои едно същество от духовно-божествена природа, видимо за външните сетива, въплатено в една човешка личност. Те усещаха Христос Исус като първото същество, което като отделен човек носи в себе си един такъв дух, какъвто усещаха в себе си големите човешки групи и какъвто можеше да бъде виждан посветените само в духовния свят. Той беше първият от този род между хората. Колко по-индивидуален става човек, толкова повече може да стане той носител на любовта. Там, където не е друго, а кръвта свързва хората, там хората се обичат поради това, че кръвта е тази, която ги обединява и кара да се обичат. Когато човек постига своята индивидуалност, когато развива в себе си божествената искра, тогава потиците на любовта, вълните на любовта трябва да преминават от човек на човек, извирайки свободно от сърцето. Така човек обогатява старата свързана с кръвта връзка на любовта с този нов импулс. Любовта се превръща постепенно в духовна любов, която тече от душа към душа и която накрая ще обхване цялото човечество в една обща връзка – всеобщата братска любов. Но Христос Исус е силата, живата сила, чрез която, така както тя се явява исторически и се показва на външните очи, е даден за първи път подтикът, който ще доведе човечеството до побратимяване. И хората ще се научат да схващат тази връзка на братската любов като съвършено, като одухотворено християнство. Не е лесно да се каже, да, теософията трябва да търси единното ядро във всички религии, понеже всички религии съдържат едно и също нещо. Хората, които смятат така и които само сравняват религиите, за да търсят нещо абстрактно, общо във всички тях, просто не разбират принципа на развитието. Светът не напразно се развива. Вярно е, във всяка религия се съдържа истина, но тази истина, развивайки си от една форма в друга, достига все по-високи форми. Без съмнение, когато искате да проучите достатъчно задълбочено нещата, ще откриете, че това, което се съдържа като истина в учението на християнството, се намира и в другите религии. Християнството не е донесло никакво ново учение. Обаче същественото християнство не стои в учението.
Вземете основателите на религиите от преди идването на Христос. От тях същественото е това, което те са проповядвали. Представете си, че тези основатели на религии биха останали неизвестни. Тогава би останало това, което те са проповядвали. По този начин човечеството би имало нещо достатъчно. Обаче при Христос важното е друго. Важното е, че Той беше тук на земята, че живя тук в едно физическо тяло. Решаващото тук е не вярата в Неговото учение, а вярата в Неговата личност и че хората можеха да погледнат към Него като първороденият между тези, които могат да умрат, че по отношение на Него може да се зададе въпросът: би ли могъл и ти в положението, в което аз се намирам, да чувстваш като мен? Би ли могъл и ти да мислиш както аз мисля, да искаш както аз искам? Ето какво е важното, че като личност Христос Исус е най-великият образец, при който не е толкова важно да слушаш Неговото учение, а важното е да гледаш самия Него и как Той е постъпвал. Ето защо интимните ученици на Христос Исус се изказват съвършено различно от учениците на други основатели на религии. Последните казват: учителят е учил това или онова, но учениците на Христос Исус казват: ние не ви говорим измислени митове и учения, ви казваме това, което нашите очи видяха, което нашите уши чуха. Ние слушахме гласа, нашите ръце дохоснаха извора на живота, за да сме едно цяло с вас. А самия Христос казва: вие трябва да свидетелствувате за мен в Йерусалим, в Юдея до свършека на света. С това е казано нещо много важно. Вие трябва да свидетелствувате за мен и за свършека на света, а това значи винаги и във всяко време ще има такива, които, изхождайки от едно непосредствено познание, както онези от Юдея и Галилея, ще могат да кажат кой беше Христос в смисъла на Евангелията. И в смисъла на Евангелията какво означава това? Това не означава нищо друго, освен че от самото начало Той беше началото, което живее във всяко творение. Той казва: ако не вярвате в мен, то вярвайте поне в Моисея. Защото ако вярвате в Моисея, тогава ще вярвате и в мен, защото Моисей е говорил за мен. Ние вече посочихме, Моисей говори за него, когато казва: аз съм, ти казва това. Аз съм, който обаче до тогава можеше да бъде възприеман само духовно. Фактът, че Христос се яви видим за хората в света, както човек между човеците, ето в какво се състои разликата между Христовото Евангелие и Божественото благовестие на другите религии. Защото при другите религии цялата духовна мъдрост беше свързана с нещо, което е извън света. Сега с Христос Исус в света идва нещо, което трябва да бъде разбрано като сетивно явление. Какво усещаха първите ученици като идеал на своята мъдрост? Не само да разберат как живеят духовете в духовното царство, но как най-висшия принцип е могъл да присъства на земята в историческата личност на Христос Исус. Много по-лесно е да се отрича божествеността на тази личност, отколкото да се усеща по този начин. Ето в какво се състои разликата между едно учение от първите времена на християнството и това, което се нарича вътрешно християнство. Разликата между гносиса и езотеричното християнство. Наистина, гносисът признава Христос в неговата божественост, но той никога не може да се издигне до възгледа, че Словото стана плът и живя между нас, така както твърди това евангелистът Йоан. Той казва: вие не трябва да считате Христос като нещо, което може да бъде разбрано само във видимия свят, но трябва да го считате като Словото, което стана плът и живя между нас. Трябва да знаете, че с тази човешка личност се яви една сила, която ще продължи да действува в най-далечното бъдеще, която ще изтече истинската духовна любов като сила около земното кълбо, пулсираща във всичко, което ще живее в бъдеще. И когато човек се отдава на тази сила,
Той израства в духовния свят, от който е слязал. Той отново ще се издига там, където и днес посветеният може да проникне със своя поглед. Когато проникне в духовния свят, човекът ще отхвърли сетивните възприятия. Както ученикът, който в древни времена беше посветен и можеше да проникне със своя поглед в старите минали времена на духовния живот, така и тези, които са посветени в християнски смисъл чрез участието си в импулсите, донесени от Христос, добиват способността да виждат това, в което нашия земен свят ще се превърне, когато хората ще действуват според Христовия импулс. Както може да се проникне с поглед назад в това, което са били предишните състояния от развитието на света и човека, така също започвайки от началото на явяването на Христос, човек може да проникне в най-далечното бъдеще. Можем да кажем, според промените в съзнанието ще се промени и мястото на човека в цялостното отношение на духовния свят към сетивния свят. Така, доколко по-рано посвещението беше посвещение в миналото, в прадревната мъдрост, християнското посвещение дава възможност на посветение да разкрие бъдещето. Следователно, необходимо е човек да бъде посветен не само в своята мъдрост, не само в своите чувства, но и в своята воля. Защото така той ще знае какво трябва да прави, за да си постави цели за бъдещето. Сетивният човек си поставя цели за следобеда, за вечерта, за другия ден. Духовният човек, изхождайки от духовните принципи, може да си постави далечни цели, които да импулсират неговата воля, да оживотворяват неговите сили. Да си поставят цели пред човечеството по този начин, това означава да се схваща езотеричното християнство в неговия истински и най-висш смисъл, в смисъла на първоначалния християнски принцип. Така е разбирал нещата апокалиптикът Йоан, когато описва великия принцип – посвещението на волята. Откровението се разбира неправилно, ако не се приеме като източник, даващ импулса на бъдещите действия и дела. Всички неща, които разгледахме днес, трябва да се разбират от антропософска гледна точка. Днес аз можах да дам само един кратък очерк. Едва когато напреднем в антропософския път на познание, ние ще можем да гледаме с разбиране към онова, което е било възвестено чрез откровението. И колкото по-далеч отиваме в проникването, в задълбочаването в свръхсетивните светове, толкова по-дълбоки истини ще открием в документите на християнството. За онзи, който пристъпва към тези документи, въоръжен с духовните очи, които може да се изгради с помощта на антропософията, тези документи на християнството се явяват в една много по-висша светлина. Истина е, че дори човекът с най-наивна природа може да предусети какви истини се крият в християнството. Обаче съзнанието не може да се задоволи винаги само с едно предчувствие. То ще се развие до по-високи степени и ще иска да знае, да познава. Но и тогава, когато се издигне до най-висшата мъдрост, винаги ще има по-дълбоки тайни в християнството. То е достъпно както за простодушния човек, така и за най-високо развития ум. Ето защо наивното съзнание може да предчувствува какви истини се крият в него, но за да намери удовлетворение в християнството, човекът ще иска да познава, не само да вярва. Той ще може да намери в християнството нова съдържание, което да го задоволи напълно, едва когато антропософията му даде обясненията на Евангелията. Ето защо антропософията ще застане на мястото на най-висшите стари философии. Тя ще свидетелствува на цитираните в началото на тази лекция хубави думи на Хегел. С образа на Христос Исус е свързана най-дълбоката мисъл. Тази мисъл е свързана с неговия исторически и външен образ и всяка степен на съзнанието. Това е именно великото християнството. Може да разбере неговия външен аспект. Обаче съвременното християнство апелира към най-дълбоко проникващата мъдрост. Християнството съществува в света за всяка степен на съзнанието, за всяка степен на културата, но то може да отговори и на най-високите духовни изисквания.